Hai, coach, Cristian, haide! Давай! Alex, stoi, neguni, stoi, pe vii! Siga, pripas, Pepka, pripas! De păr la top, haide! Bravo, ето бе, до шапките бе, Криска, до шапките. До шапките, до шапките играеме. Ето ти я, ето ти я, до шапките. Пас, пас. Ау. Touch! Hai de cora, cora, cora! Crisca, Crisca de човек! Bravo, Teo! Тия турнири, че взема спрем до кома турнира, си там. Само те потрива, не искам два паса, че hai zi-mi, Alex, ce băbăt îmi văzut. Asta prătul. Super, Sim. Hai, dai, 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 bravo. Piet, nu poți din. Bravo! Băca, băca! Ne-am luat! Haide! Hai să te cum în tirare, e! Trebuie, trebuie, trebuie! Bravo, ăsta, moșilor! Dure, tați la tirare, da, mă! Vreau că mă obi, vreau că! Cum obi! Pas, moșil, pas! Покона, Крис, наше, покона, стави. Айде, зима. Да, Карадавски взима 30 мисля на нас. Продължаваме по същия начин да играеме долу по земя. Не се е стоп. Приятел. Ай, вели скакат. Долу, там си мълка. Браво! Ай, сега помай Карадавски, помай Карадавски, помай Карадавски, биеш, биеш Карадавски. Браво, още мъзи са. Аско, браво, вълка, още пас. Браво, лице! Лице, сам! Пас! По-бързо! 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 Пепка! Пепка! Моля те, не си вкарвай автогол! Опен играеш малко по-бързо! Давай, стъпай, давай, айде, Алек! Алек! Можем ли? Айде, ако стигнеш лошо, ти е, скажи ми. Добре, Кава, браво! Ora
Иванов, Иванов. Пауза нас, пауза нас. Отвориме широко, хайде. Стопай, за първа топка, Велка! За първа топка! Карабачки въздуха опита да метете стъпка. Браво! Велка, втора топка за ни! Пристига с тия дубица! Трис! Стига с тия глупости, моля те! А извътре си я, кой това Петрове? Стъпи, стъпи, стъпи. Настрани! Настрани! Иба, иба, иба! Още! Ау! Би, би, би! Дес! Дес! Не, защото е малко отзад, така че... Е, цяло! Няма удар, цяло! Запази, Алекс! Браво, долу, долу, долу! Иде че е прага. Айде, обръщай лице, обръщай, обръщай! Лепи! Готови ли сте? Абе, не навътре, бе! Дай, дай, дай! Алекс! Айде, бе, си гине! Сам! Стоям, стоям! Гърба, гърба, жече, гърба! Можем ли? А? А? Айде, Крис, Крис! Карачки, карачки! Покради се! Ти, Велка, ти, Велка! Стъпай здраво, стъпай здраво, стъпай здраво! Мец фау, мец фау! Карачки, ти, карачки! Браво, наше! Азнане! Истов! Истов! Събира топката той! Той ти е за топката. Добре, дай Пепка, Пепка, ела тука седне! Ти си тел пред него! Да, бе. Крес, на страни Крес! Да! Бо-бо! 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 Глав тъч, Фео! Глав тъч! Така! Бързо, бързо! Бърз, бърз! Хайде, хайде! Пас, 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 пас! Дайте го, дайте го, цялото си! Илия! Жеков! Е, Жеков! Ма това е твой си футбол някакъв, няма как да стане, много бавно! Хайде влез сега навътре, има фаул, давай! Готов, идвай, готов! Другите, че си на човека, почва да движи се! Вътре скоро, вътре скоро, Дейк! Търписка! Шелдоре! Кауяре! Събирай! Следвай топката, следвай топката! Чакай, чакай, чакай! Ален, закрим топката, съм голям!
Hai să pocajăm în grană, să pocajăm. Te-ai grat, te-ai Cris, te-ai grat, postrele, mi-au spus-o. Alex, te-a venit așa, Alex, pepe tam. Bebe, de tine. Hai, dă-i, Cris, Cris. Alex, tău. Bravo, Niki! Не се карайте, Крис! Не се карайте! Айде, кора, кора! Ето! Алекс! Шима! Дес! Пребори стан, пребори стан! Are Pepita, ce faci? Ele mai tot. Ei, sa-ți se vite. Ei, sa-ți se vite, cum prestavlate. Pepita, de fapt, tu ai crede, Pepita! Stai, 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 Pepi! Tepita, stai, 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 Мелка! Путни още е стената лента! Теодоре! Е стената лента, путни! Путни! Пашите хора, хора! Махай, махай! Браво, Ники! Хайде, мина! Мина, Жеков, мина! Печеля! Охо, охо! Браво! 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 Хайде! Абе, влезли, бе! Връщте бързо! Лице! Дълга топка! Долга! А, криси, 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 криси. Там, Денка, сам! Там, прибирай, прибирай, прибирай! Браво, Тео! Дава! Дава! Прагни му! Ти спираш! Криска по този първо, Криска, Криска, влезна вътре. Хайде, може! Детка, след детка! Влезна вътре, влезна вътре, влезна вътре. Алекс, Алекс! Криси гърба. Абе, бе! Да, се пак не спуска! Роман, шут ми е! Лесно! Бей! Лесно, лесно! Напред, напред! Витая! Айде, скачеш хора вътре, Пепи! Останавайте на тапетка! Сам се ръпи!